Тък ще я блокира такова. Готов? Не влезе? Виж колко съм слава. Виж памети. Ти взема по интихиланки. Айде! Аз Елена всяка излезе, но не влезе. Виж аз колко съм дебела. Ти видиш, че една година по-голяма ги дам фустан. Ти видиш малко. Тесен фустан. Така ме става фустан. Много сега съм за фустан. Той е тук Шумилко. Не го знам аз, който е Виждам. Той ляда фустан. Сървен е дим, отдолу е с мрежа, ама прозирен. Това се гледа. Все ще носиш се гледа. Ама аз си го нося. Нека тегли тя да изкриш, бака че се ето стотили. Малце време го носи. Кои всяка знам от затрудната и не си дозволя на толкова. До тука ми става. И се трябва аз да облеча. То се диги. Мреж. Се диги. На Сани няма шанс, она по-голяма от мене. Как По-пълна. Няма докъде отидам. Може да миш колко бех аз топ ставите, какъв е отклик. Колко беше? 20. Бех 17. Толкова имат, 17 години. За роден ден ми опък. Ама сакам да кажа, не е толкова слабо. Летички ли остана? Ти ги спуши сега. Как е?